Ако Мъри иска да се върне, вратата на Левски винаги е отворена за него. Ако иска да заповяда още утре и да води тренировката на отбора, няма никакъв проблем. Аз с Мъри проблеми лични нямам. Няма едно решение, което да са взели той и Ивков, нито аз, нито клуба, нито генералния спонсор да сме бламирали. Няма нито едно. Каквото са поискали, каквото са решили, това са направили. Ай е направил изпълнителния директор и неща, без да ги консултира с мене, което също е неприемливо, но това го оставам на страна.